Тъжно е. С тези думи музикантите от Народния оркестър, дарявали радост на хиляди хора, си тръгват от сцената. 92-а година се създаде оркестъра и от тогава бяхме много повече, двойно повече бяхме, но с годините съкращения и останахме на минимума, но се оказва, че и това е много. Ние преминахме през целия преход, през всички трудни години и до сега никой не беше си позволил да посегне в такава степен към културата, в частност към Народния оркестър, симфоничния, но изглежда нещата са много зле, за да посегнат тук на най-българското, на фолклора. И жалко за града, за всичко. Музикантите не могат да приемат как с лекота се закрива нещо градено с години и се посяга точно на българската народна музика, тази, която ни прави уникални пред света. Трудно е на всеки да му каже, че закриват най-българското нещо, което съществува, защото аз винаги на всеки казвам, че българската народна музика е единственото различно нещо от всяко друго, което съществува в целия свят. Храна, ежедневие, архитектура навсякъде е едно и също. Фолклора е различното, което ни различава от всеки друг етнос, народ. Това е нещото, което ние можем да представим като различно на който да дойде тук в нашата държава. Снегова стара майчица, нататък не знам на къде, защото това, което сме учили толкова години, което сме усъвършенствали през годините като професионален опит, един вид ще остане в забвение, защото не виждам каква друга реализация може да има на изкуството, което сме сътворили като колектив заедно с момчетата през годините. Репертуара, който сме направили и който е удачен не само за концерти, а и за всяко едно събитие. Според музикантите, оркестърът има голям потенциал, който обаче не е бил използван до край заради липса на добър менеджмент. Годишно те изнасят по 30 концерта, две трети от които по тяхна инициатива. Просто нямаме менеджера и то ние, наша работа ни да ходим да се търсим концерти. Затова има отдел култура в общината, които трябва да се занимават точно с това и да не използват. Никога не сме отказали на никой участие и на най-малкото село и на най-малкото читалище. Обвинения за това, че не работим, аз не ги приемам. Все пак 30 концерта за около 50 000 лева. Ви знаете, че 100% възвръщаемост на средства в културата е невъзможно. Така че аз в никакъв случай не приемам обвинение за това, че ние не работим. Лошото е въобще в цялата работа е, че затриваме културата. Един народ без култура е просто не може да съществува. Някой, ако има някъде да покаже такъв народ, който съществува без култура, на драго сърче ще искаме да се запознаем с това нещо. Всеки ще намери работа и място под слънцето. Ама като се пръснем вече, ние няма се съберем и последователи нямаме. За съжаление, младите не искат да учат фолклор, народни инструменти. Тъжно ли е това? Ами за нас е много тъжно. Това ли сме го вършили, ние имаме някаква мисия, имаме все пак да запазваме и популяризираме фолклора, народната музика, песни. Ръгнали сме чак от снощи, тези земни доби.
къде сте, да ви носим добри вести. Браво! Аз мисля, че културата е мерилото за извисяването на едно общество. Нека сами хората да направят своята преценка, докъде сме извисени.